Григорий завърши паркура в контролното време с оценка 6,4. На старт 18 номер Богдан Филипов с Карол от спортен клуб Околен спорт Варна. След него да се готи Борислав Иванов с Флаш Денс. Porque не мога да се познаят човек, но се спортно. Две нови конци, две така или иначе е хубаво, защото трябва да има стил, да няма логика. Това е контролното Thank you.